Ето го и гията. Гията с главно Г. Ето го и другия гия с главно М. Главно М. Да, ама сега ще сложи и резерва. Какво ще слагаш? Ето чай да заснимем тук какво правим. Цигански номера пак правим. Ама няма как. Мартинчо, това е Мартинчо. Да знаете. И ще виждате колко е як. Той е тренирал. Тича всяка вечер. Всичко е под контрол. Да. Слава иска да сложи гумата на обратно, обаче не успя. Волчета и служи да падне някъде. Да видим другите бъгенца. Бъгито е запалено. Само чака да тръгнем. Ето го и другия гия с главно Г. Не говориш по-некакво. Отдолу да се снима. Yeah, I know. So my question is, what do you need from this fishing? В момент да видим и Камилара какво прави. Камилката ме гледа. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Bien. Trabajamos. Bien. ¿Foto? Sí. Muy bien. Muy bien. Мартин му обяснява, обаче нищо няма да разберат. Па и да никва. Аха. След малко ще си пуснат мигачите и ще карат цяла екскурзия на мигачи. Айде! Тръгвай! Снима червената машинка. Отдолу да те снима. Пръщай така, че такова. Червената бегачка ли ще караме? Аз къде седна? Отзади на багажника? Ходи пешак. Пеша не ми се ходи. Пеша ще снимам само как тръгваш. И ще си остана тук. Момченце. Айде дай. Тук има малко крикчета, търкалят ми са в краката. Да не са плашите. 3,5, 4,10, тута финито. Айде. Близък план. Хоп. Окей, мистер, ready? Снимай ги отзад, да не снимай мене, бе. Къде отзад? Как да ги снимам отзад? Отзад казах. Кога смяташ да снимам? Ти вече ме заболя ръката. Толкова си. Не, магарен, да ще снимам по-ренцето, виж как бяга. Стивам ни! Едната е полека. И малко харчи. Да, 2 литра на 10 часа. Вижда ги магаренцата и те да гледат
познават, а сигурно. Не, всеки ден. Всеки ден минаваш по няколко пъти. Има кастофон, Не работи. CD, MP3, FM, климатик, печка, запалка има, Не работи. не работи, да. Нищо не работи. Има и вода за пиени. Кафенци съм забрал да вземам, а него тук има място и за кафенци. С 4 скорости бъгенцето. Спортно воланче. Стъкло. Таван. Всичко има. Чистачки работят. Дали си види после пак не е по-про. Чай да видиш. Ще напред малко. Ето тук на... Ай, финито.